Хора, днес ще играм Brawl Stars. Моят приятел, най-добрият ми приятел, ще играе вместо мен и той има правото да ми направи акаунта на 23 000 купи. Абонирайте ми се за канала, лайкнете и продължавайте да гледате клипа. Ето. Здравейте, хора! Днес ще играем, както виждате, спам на нокаут примерно. И почва. Да много направим, хора. Да, много ги дигнем. Защото сега ако загубим, защото има, както виждате, Пайпър и Бъс. Да. Лайтуер. Да. И Рико също, но няма да ни спре. Между другото, хора, вие пишете дали имате макс тир в коментарите. Защото аз имам бул. Вчера го направих на 1075 купи, но малко паднах. И съм 1050 или 1030 нещо. Хора, първият рунд малко така, но... Загубили го? Да. Не. Няма нищо. Карай, 6 купи. Сега като се пусна супер, ще видят. Той не е много силен на пам. Нали спам играеш? Да. Той не е много силен. Не. Хилваш са. Да, но махнаха. Аре, Джаки, Манди нищо и тя. Айде. О, Манди и аз срещу на тази Пайпърката. Аз ще презрещна. Ето тук. Само внимай да не се окаже, че е на 11 левел. Оп, добре. Победихте го, нали? Да, се убих. Сега ще пробваме да бием и другите. И може би да станем 23 000. Добре, спечелихме. Браво, 23 000 купи. 23 000 купи, да видим. 10 купи още. Дигнахме пам на 10 ранг. Сега да видим дали ще стане. И да, стана, хора. Стана. Вече сме. Ето, предавам на Валери. Добре, хора, благодаря ви, че гледахте днешното видео. Това беше от нас. Само ще ви го кажа. Бях 75, както виждате. Без хайпер ми е. Да. Чакай, бе, имах 3 брос. Да, добре. Добре, хора, това беше за днешното видео. Аз бях Валери _Pro. Марк няма канал, за жалост, мой приятел. Но скоро време може и да се направи. Не се знае. И довиждане. Това беше от нас. Довиждане.